Вицепремиерът и министър на правосъдието Зинаида Златанова наблегна на необходимостта от спешното назначаване на нов съдебен инспектор. Трябва България да има съдебен инспектор. Знаете, от началото на още от лято на мандата, призовавам да се избере съдебен инспектор, за да може да работи инспектората на Висшия съдебен съвет. Така както трябва по закон, нямам какво да кажа повече. Сега му той е различен въпрос. Мислите ли, че 2/3 мнозинства са постижими изобщо? Сега няма как да изпадаме в гадания. Би трябвало да се направи необходимото да се съберат, ако искаме да имаме работещ инспекторат. Това е. Надявам се, че втори опит ще успеше. На въпрос дали магистратите се страхуват да се кандидатират заради излизащите в последствие срещу тях компромати, правосъдният министър отговори така. Ако някой няма от какво да се притеснява, не би се притеснявал и допускам, че има много такива магистрати. Нека да не забравяме, когато говорим за номинации и за назначения, която тема стана много модерна в последните години, че поемането на една такава позиция е огромна отговорност. И всеки решава за себе си, включително дали може да поеме такава отговорност. А не става въпрос само за избор, за някакви политически намеси. Не ми се иска в този аспект непрекъснато да разсъждаваме, а да разсъждаваме и на темата каква отговорност поемат такива хора, които се наемат с такива тежки задачи и дано има повече такива. Нека да не забравяме. Смятате ли, че трябва да се обърне процедурата, да има повече време за номинации, а не както беше до сега? Вижте, аз искам да подчертая, че в случая, например, с главен съдебен инспектор, ние нямаме, всъщност имаме изтекал мандат преди повече от година. И извинете, но не приемам, че тогава, когато парламента обяви тези няколко дни, които предходната процедура бяха обявени, тогава ли всички се сетиха, че трябва да се номинира и да се търси подходящ колега за главен съдебен инспектор? Значи една година ние имаме изтекал мандат и е ясно... Ама не са и провалени процедури. Вие знаете, че в предния парламент се провалиха 2 процедури. Чудесно, но защо трябва да чакаме да се обяви процедурата официално, за да имаме дискусия в магистратските среди, в съдебната система и в обществото на тази тема? Нима не можеше да се обмислят кандидатури и преди официалното обявяване на процедурата? Не го приемам това. Този формализъм ни води до много от проблемите, които имаме сега. Това е обречена тази процедура да не се състои. Това значи, тя може да се проваля така до безкрай. Не, просто казвам, че този формалистичен подход не го приемам за извинение. От никой, от нито от неправителствените организации, нито от магистратските съсловни организации, нито от, включително ако щете, и от тези, които имат право да предлагат по закон. Така че не можем да кажем, че една година и повече е недостатъчно време да потърсим подходяща кандидатура, пък когато формалната процедура вече бъде обявена, тя просто да се внесе. Съгласете се, че това не е сериозно. Тоест, призовавате магистратите и НГО-тата да са по-активни или те разбира да се, на политиците? Разбира се. Не виждам никаква пречка да се дискутират кандидатури, които е предложил и някой друг. Аз не виждам такава пречка. Разбира се, както и преди съм казвала, отговорността, законовата и правото е в ръцете на народните представители, но нищо не пречи да бъде провокирана дискусия и от други участници в тези процеси.